Дивата муха. Здравейте, приятели! Аз съм Оли Яджев, а вие сте чисто и просто с Дивата муха. Както знаете, постоянно се опитваме да ви покажем алтернативната страна на живота. Виждали сме скейтери, колоездачи, летци с костюми на Батман и въобще супер странни хобита. Никога обаче не бяхме виждали хора, които въртат мечове, при това средновековни, с завидно умение. Гледайте внимателно, защото ще стане страшно. Дивата муха отлита! И така, един ден тръгнахме към Сепарела баня. Не да се къпем, разбира се, а защото в близост до града в този момент бяха нашите приятели от един фехтовален клуб. Звучеше интересно, защото фехтовката като цяло е дейност, съпътствала човека, кажи речи, през цялото му развитие. Нашите приятели бяха отишли на лагер, за да подобрят своите фехтовални умения. Тъй като не знаех точно какво да разбирам под фехтовални умения, реших този път да не си представям нищо, ами просто да се оставя на пътя. Разбира се, любопитството е моето второ име и затова още когато влязохме в Сепарела баня, започнах да се услужвам като кароцар на неохраняем прелез за нещо интересно, което се случва. Първото, което привлече вниманието, бе надписът Гейзер. Не зная за вас, но на мен ми се пълни устата само когато я кажа тази дума. Гейзер. Звучи експлозивно и налудничево. Затова веднага тръгнахме по табелите с идеята да намерим това чудо с толкова много звучни съгласни. Оказа се, че гейзерът е съвсем истински и то най-горещият на континентална Европа. Температурата му била 103 градуса. Казват, че местните жители си варяли картофи и яйца на него, но ние не видяхме нищо такова. Казват още, че с него са отоплявали кметството, детската градина и училището в Сепарела баня. Малко мириш на яйчица, но наистина е много странно да повярвам, че в Сепарела баня има гейзер, който откровенно работи. След задължителното селфи с гейзера тръгнахме към лагера, където щяхме да видим какво значи да се биеш с истински меч. Дивата муха. Според учебниците фехтовката е вид борба между двама или повече души, които използват различни видове оръжия. Включва и ръкопашен бой. Терминът произлиза от немската дума фехтен, което означава бия се. В Европа още от стари времена съществува богата традиция в преподаването и усвояването й. Затова свидетелстват десетки останали учебници по фехтовка, като най-ранният е от 13 век. Освен изцяло запазените фехтовални книги, има запазени много трактати, съчинения, изображения и други документи, които разкриват отношението на средновековния човек към фехтовката. На времето хората са използвали различни оръжия – едноръчен меч, двуръчен меч и умръчен щит, наречен бъклър. Работи се още с дълъг меч, копия и прочее средства за нанасяне на сериозни поражения. Основните инструменти при обучението на войните, разбира се, е мечът. Чрез овладяването на това оръжие, бойците са достигнали до умения, които са необходими за боравенето с останалите оръжия в арсенал. Освен това, част от задължителната подготовка за боравене с меч е включвала и ръкопашен бой. Трудно е да се определи точното време на зараждането на фехтовката като система, както и мястото, откъдето произхожда фехтовалното изкуство. Прието е да се счита, че първите наченки на това изкуство са се родили още от момента, в който човекът е слязъл от дърветата, ако сте привърженици на Дарвиновата теория. Понеже по това се отличаваме от животните, използването на всякакви материални пособия, за да наложим правото си. Затова и първите удари в древността са се нанасяли с прости, заострени пръчки, а основните фехтовални защити са били инстинктивната реакция на такива атаки. Първите визуални сведения за фехтоване са по-скоро батални сцени, отколкото истинска фехтовка. Идват от древните египтяни, за които се знае, че са провеждали тренировки с дървени пръчки. В древна Гърция войсковата подготовка е приемала формата най-вече на атлетически упражнения. Дори може да се каже, че оттам идва и фитнеса в съвременния му вид.
Падона е просто италианска дума за меч. Ето си хора, които си дефат си палки. Гърците смятали, че силата на ударите играе по-важна роля, отколкото техниката, защото те са прилагали в масови битки. А там, както се знае, противници колкото искаш. Много е вероятно обаче голяма част от техниките на бой с меч от ранното средновековие да идват от германските племена, които завладяли Европа след 5 век. Те разпространили дуела като начин на разрешаване на спорове или раздаването на правосъдие. Рицарите посвещавали живота си само на боя и по този начин усъвършенствали техники за боравене с меч и създавали нови. За париране на удари използвали щит, а мечът служил само за атака. След средата на 14 век се появил двуръчния меч и започнал развитието на такова изкуство, което ние днес наричаме фехтовка. Дългият меч не можел да се използва с щит и затова бил единственото оръжие в ръцете на противниците. След това, през 14 и 15 век, освен мускули, започнали да се появяват и похвати, които позволявали по-лесно да бъде съборен противник. Силата отстъпила място на техниката, но все още били решаващи в тези упражнения. След 15 век оръжието започнало да става все по-леко, по-тънко и по-подходящо за мушкащи удари. Характерни за Ренесанса били дуелите с шпага и кинжал, където кинжалът всъщност изпълнява ролята на щит и бил допълнително отбранително средство в близка дистанция. Малко по-късно шпагата започна да се използва самостоятелно, което означава, че фехтовката претърпяла революционна промяна в техниката. Едно оръжие служи и за париране и за даване на ответен удар. Но да се върнем малко по-рано, някъде към 13 век, когато умението да боравиш с меч било решаващо за оцеляването ти. Този, например, отново на американската хардкор. Да, той има доста... Това е Мирослав. Той казва, че средновековната фехтовка е традиционна мъдрост за оцеляване, нещо като бойно изкуство, само че по-сериозно. Занимава се от 15 години с фехтовка, а от това, което видяхме, бих казал, че той направо си един прероден рицар. Поне така ми се стори. Неговите ученици пък казват, че любимата му тренировка била да се бие срещу 3 противника. Вау! Ако наистина е така, това вече е нещо доста сериозно. Защото първото и най-важно условие в тренировките по средновековна фехтовка е нещата да стават наистина. Атакуваш искрено всичката сила, на която си способен, без да изчакаш противника. Започва да става интересно. На първо място пред мен виждам сигурно 15 броя оръжия и искам да те питам, защо изглеждат по толкова различен начин всичките те? Изглежда толкова различно, първо, защото покриват един огромен диапазон от време, образно казано. Да. Този меч може да го позиционираме в един късен 11-12 век, а това е образец от ранния 16 век. Да кажем, че хронологично са подредени последния начин. 11-12, 12-13, 13-14 и тук вече имаме 15-16 век. Тук пред нас има една жива история, както се казва. Абсолютно. Значи, да те наведа мисълта на следното, това, което ние в момента може да направим, да гледаме мечове от 11 до 16 век, никой едно време не е можел да го направи. Човека от 11 век въобще не е имал идея какво ще стане 16 век. 100%, да. Което е много яко, само ние може да го направим. Същото нещо тук става и с дългите оръжия. Това е от около 1400, не около, да, около 1480. Това, което виждаш е музейно копие на образец, който е в Италия. Да, да. Това също е музейно копие на образец, който е в Солинген, Германия. Значи, края на 15 век, отново края на 15 век, виждаш, че тук има и общи такива характеристики на външния вид. Края на 15 век и началото на 16 век и края на 15 век, средата на 16 век. От тук нататък това е вече протодвуръчен меч. След като поговорихме с хората, разбрахме и доста интересни неща за това европейско бойно изкуство. Те не само че тренират да се бият с мечове, но влизат и доста по-дълбоко в това изкуство. Изследват и изучават различни исторически фехтовални трактати от периода 1275 до 1570 година. След като научат дадена техника, започват да я прилагат и на практика. Много важен момент от обучението им е използването на точни реплики на различните типове средновековно оръжие. Защото размерът, балансът и гъвкавостта на меча са от решаващо значение при боравенето с него.
Дивата муха. Дивата муха. Това бяха рекламите по BTV Action, а вие сте с Дивата муха, скърцащия тебешир по черната дъска на скулката. Останете с нас. Оръжията, които най-често се ползвали при фехтовка, са къс меч, дълъг меч, копие и умручен щит, наречен бъклър, и различни по вид и форма боздогани. Мечовете са или дървени, или метални реплики на истински образци. Общо взето, този протокомплексен хилт се нарича цялата тая част зад острието, на практика всъщност целта му е да предпазва по-добре ръката. Да. Интересното е, че тук този хват се ражда, нали, по това време. Това е началото на 16 век. Да. Общо взето, това е много стъпка напред, нали, и еволюция в тази форма. Както виждаш, при 11 век меч е нещо съвсем простичко, но забележи следното. Забележи, че всъщност генерично гарда е почти същия. Абсолютно. Помела е почти същия, само тук имаме конвекс и всъщност това, което се случва, е това развитие нагоре и улекотяването на острието. Да, по това време няма концепцията за относително цивилно оръжие, което се носи в цивилни условия. Докато в 16 век буржуазията и богатите търговци и въобще по-долните класове от аристокрацията почват да носят цивилно оръжие, което е малко по-лекичко от стандартното военно оръжие. Нали, по-малък калибър, ако може да го транслираме към сегашните неща. Най-лесно. Да, по-малък калибър. Трябва много да се внимава откъде си го купува човек и къде е произведен. Защото има много евтини копия на мечове, произведени в Китай или Индия, но те са от некачествена стомана и се чупят. А представете си какво може да стане, ако се чупи едно такова острие по време на тренировка. За фехтовка ти трябва и много сериозна екипировка, особено когато напреднеш и започнеш да боравиш с метален меч. Екипировката се състои от метална маска, която е изключително здрава и не позволява на острието да нарани човека. Има още дебели ръкавици, които пазят пръстите и ръцете, и ака, която пази гърлото. Отделно можеш да си сложиш тренировъчен гамбезон, който да защитава тялото. Има и предвид, че острието като физика, като анатомия, аз ги наричам така малко с одухотворени термини, но те за нас са си живички. Като физика и анатомия, тия неща са свързани пряко с защитата, която е била срещу тях. Нали, еволюирайки с защита, която са носили хората от времето, еволюирайки изисквала много вид оръжие, което да се бори с нея. Да се върви ръка за ръка, защити атака, разбира се. Абсолютно. Тоест има едно постоянно гонене и всъщност тези различни профили, които виждаш, които също са и различни сечения, както виждаш един канал, два канала, по-скосено, паралелно, с съвсем къс канал, още по-къс канал и ромб. Всички тези неща са свързани с конкретна функционалност. Тоест един меч е малко по-специализиран за едно нещо, друг меч е малко по-специализиран за друго нещо. Добре, защо тогава тази форма е такава, тази е такава и коя според теб е най-функционална специално за теб и защо? Много ми е интересно. Ти се пак си това е най-редовният въпрос. Няма една форма извън контекст. Няма идеален свят, в който да кажем няма абсолюти. Всъщност. Няма абсолюти. Да. Тази форма се е родила 11-12 век. Тя тогава е доказана, че работи. Тогава е най-добрата. В смисъл, нещо се е случило в последствие и директно този наследник, забележи как скосява плавно профила. Това нещо превръща меча. Искам да ти дам пример всъщност. Ако ги хванеш двата меча, ще усетиш, че те имат различен характер. Тоест, това е така нареченият динамичен баланс. Да, това е важното. Опитай. И ще усетиш различни характери. Просто различно присъствие на острието, това е термина, който се употребява. Различна динамика, различно усещане за пауър, нали, в момента на контакта. Може би и на различно място. Точно така, абсолютно точно така. Опитай с това.
Просто сравни ги двата, да? Да, абсолютно. Този тежи много повече долу и изглежда някакси по-тежък като усещане. Да. Тоест това е, както му казват на английски, shield splitter. За големи орки меч. Как се решавали си променяли изведнъж спрямо техните нужди? Искам да ти дам това нещо. Това е еволюционна стъпка между този и този тип. Ще забележиш, че профилът е като този, но всъщност габаритите са като този. Докато това е абсолютно архетипен вариант на този вид меч. Да. Това е много интересен образец. Ще забележиш, че той е между този и този като баланс. Да, много странно. Абсолютно. Точно по средата по-нагоре, този беше по-надолу, а това не са някакси по средата центъра. Да. Това е копия на музеен образец от 1280 година. Оригинал е в музея в Солинген. Когато попитах Миро дали участва в състезания, той ми изгледа сериозно и след това много внимателно ми обясни, че в реалността няма как да се състезаваш. В реалната битка няма победители или победени, има оцелели. Дори и в днешно време на улицата няма правила. Има един, който е бил и друг, който е бит. В реалния живот всъщност правилото е, че няма правила. Спортната нагласа е най-голямата болест в бойните изкуства според него. Защото когато човек разбере, че има правила, по които да задоволява егото си, той се лъжи и започва да ги спазва. По този начин той започва да се ограничава само с правилата на играта и постепенно става спортист, а не боец. И то единствено за да стане шампион или да се докаже пред другите. В реалния бой няма такова нещо. Там всичко е позволено, стига да донесе победа, в случая да остане жив. С това Миро обича да казва, че при него няма правила. Играе се с пълно бойно снаряжение, с дървени оръжия до пълен отказ на противника или до невъзможност да продължи. Последната четвърт на 13 век този тип меч става много популярен. Интересно е, че става популярен и сред конниците, при положение, че той е относително къс меч. Има доста документи, манускрипти, в които има изображения на конни рицари, които използват такива мечове. Точно последната четвърт на 12 век и началото на 13. Много специфичен тип меч, изглежда, подвеждащо мъничък. Трябва да ти кажа, че всъщност той тежи точно колкото всички останали. Има изключително мощен профил, с който всички контакти с него стават изключително мощно. В същото време изключително твърдо е острието и на практика имаш абсолютен баланс между сечене и мушкане. Това е един много важен параметр. Генерално, мечовете от много сечащи в началото, по-тънки и по-гъвкави, се превръщат в предимно мушкащи. Тоест, ако това е най-сечащия меч тук, това е най-мушкащия меч тук, както и този. Един меч тежи малко над килограм. Говорим за едноръчен. Когато го вдигнеш, не тежи особено. Дори дете може да се справи с него. Когато започнеш да го въртиш, точно след 3 минути вече целия си в пот, а ръцете и краката ти треперят. Трябва да са били много силни нашите предци, за да могат да издържат през цялата битка. Предполагам също, че човек свиква и си има начини да не се натоварва толкова много. Но все пак, ако някой иска да опита, нека го направи. Освен сила трябва гъвкавост, баланс и разбира се правилно дишане. Много интересно, как се решавали, как да го променят, експериментирали се, как се... Постоянно е имало контакт между произвеждащия и използващия. Да. Ти си човек, отиваш някъде, по някаква случайност някой ти чупи меча, обаче ти оцеляваш, връщаш се и му казваш, на това тук нещо не става. Нали, тия мечове, що така? Има предвид, че интересен факт от металургична гледна точка е следното. Средновековните мечове, поне до това, до което аз имам достъп до момента, металографски анализи показват, че имаме от абсолютно незакалено острие до острие закалено до тези параметри. Да. Тези параметри са все едно, че са правени тия неща в императорската работилница. Така
протече първият ни досег с европейската средновековна фехтовка. Това, което поне на мен ми остана в главата, са думите на Миро, който казва: ако едно бойно изкуство е повече от изкуство, то в никакъв случай не е бойно. Но разбира се, това не е всичко, защото още не сме видели как наистина протича един двубой. Нито пък как един добър фехтовач може да се справи с трима противници, и то с лекота. Затова останете с нас, защото Дивата муха ще продължи точно след няколко минути. След като се запознахме с по-физическата част на средновековната фехтовка, дойде време да се разровим из учебниците и писанията, за да навлезем малко повече и в философията на този боен спорт. Останете с нас, защото продължаваме след минути. Дивата муха отлита!